Монтана победи Берое 86 на 73 в среща от 19-я кръг на Държавното баскетболно първенство при жените, изиграна пред 300 зрители в зала Младост. В успеха си домакините се бетонираха на второто място в класирането, един кръг преди края на редовния сезон. Настоящия шампион на България направи невероятен обрат, след като малко преди почивката изоставаше с 17 точки, а средата на третата четвърт вече имаше преднина от 23 точки. Почнахме разколебано и от първата част от 30 точки смятам, че ние им подарихме половината. 15 точки са наш подарък. Лоши защити давахме им в ръцете. Те се възползваха и успяха да вземат добра предина. После заиграхме както може да си играем. Имахме добра успеваемост от тройката. Добри защити, добри атаки. Обърнахме нещата категорично в наша полза. Защо не успяхте да влезете така толкова добре в мача? Как? Ние друг път не се е случвало това нещо да влезем разконцентрирани. Не всеки път се получава. Не знам защо те бяха наистина детински грешки. Ние буквално им давахме в ръцете или ги оставяхме сами под коша. Просто разконцентрирани, после като заиграхме от втората десятка, те грешки изведнъж изчезнаха и нещата седяха много, много добре за нас. Те са ни вкарали 30 точки първото по време. Първата част и 11 втората. Отлично начало, ма тя баскетболната игра не се играе само в началото, а до край. Това е проблем на нашия отбор, защото играем не постоянно. И държа да кажа, че в нашия отбор има фигури, които когато искат, тогава играят, а така не става. Когато на тях има кеф, имаме проблеми, се мъчиме да ги чистиме, няма много време, работиме, продължаваме напред. Искаме честата победата на Монтана. Неприятна контузия на десния лакът в последните минути на двубоя получи гардът на монтанския тим Виктория Стойчева. След края на матча националката бе откарана на преглед в болницата в Монтана.